800 училища ще добавят роботиката към своята програма. Иновациите и практическите обучения също стават все повече. Модернизацията на образованието навлиза в своя нов етап и за него ще говорим с журналиста и обучител по медийна грамотност Благой Цицелков. Добър ден! Добър ден, много ми е приятно. Благодаря за поканата. И аз благодаря. Преди да започнем нашия разговор, днес е ден на траур. Говорихме преди малко, сигурна съм, че си гледал нашия разговор с психолога Любомира Манчева. Ти си колега журналист, имаш отношение със сигурност към начина, по който трябва да се отразяват подобни трагедии. Сега обаче си от другата страна. Как гледаш всичко, което се случва? Вчера гледах много емоционалната емисия на новините на Ново, която направиха колегите и ми направи впечатление това, че ние като общество, въпреки различията, особено с Северна Македония през годините, в такива моменти проявяваме завидна милост. Ние сме милостиви. Милостиви сме към братята си. Ако в друга ситуация не може да ги наречем братя, то в този момент казваме: братя, елате, ние ще ви излекуваме, ще превържем раните. Но и за нещо друго си мисля. Това, което се случи и в Гърция, и в Сърбия, и в Македония, то ни показва как корупцията може да убива. Че тя не просто изяжда душите ни, а физически може да ни убие. Да, не е въпрос просто на морал, просто на избор. Да, и според мен трябва да говорим за добрите примери, за светлите примери и да бъдем по-критични, защото все пак заведението е за 250 човека и вътре имало 500. Те надали са знаели, че това заведение няма право, но трябва да бъдем критични, защото когато знаем, че нещо някъде се случва и не реагираме, то може да се стигне до такава ситуация, в която едни деца ги няма. И ние сега ще страдаме за тях, защото ни боли. Виждаме, че цяла Европа прояви съпричастност. Има хора чак в Норвегия, гледах, изпратени за лечение. Това е ужасяващо. Не можем да позволяваме да ни убива корупцията и алчността по този начин. Някои уроци се учат, за съжаление, по особено болезнен начин в живота, дано поне бъдат научени, защото ако не се променим, историята ще се повтаря. Да, докато не си научим уроците, тя винаги се повтаря. Доказала го през вековете и всъщност тези дни бях на театър и гледах много стари текста на 400-500 години и се говори майка коража в сатиричния театър за това, че ние не се променяме, все сме си същите, все седим на едно. Един приема войната като келепир, друг като възможност да се изяви и все едно и също. Знаеш ли къде си мисля, че може да бъде ключето към промяната? Едно по-образовано, едно по-будно общество, което да има наистина много информации, механизми и лостове, защото това е всъщност интелекта. Той е способен да се променя. Защото точно това е. Критичното мислене. Ти ме представи като обучител по медийна грамотност, какъвто съм последните години. Защо станах такъв? Ами защото, работейки и правейки качествена журналистика, ми е гадно, когато някой прави фалшива журналистика и манипулира хората, манипулира общественото мнение, играе си с тях. И когато те стават безкритични. И всъщност, ние стигнахме до извода, че трябва да се започне още от детската градина, с медийната грамотност, с това да знаеш как ти влияят цветовете, защо на жълтото реагираш по един начин, на червеното по друг, да знаеш кой как иска да те манипулира, за да можеш да взимаш осъзнати решения, да можеш да се питаш това сега, защо така ми го представят, това какво трябва да ми каже. Нов етап на модернизация в образованието, така ли го наричаме? Умно учене. Умно учене, всъщност ти направи анонс, че в 800 училища ще има роботика в страната тази година. Това е STEM програмата, която заработи. Това са тези училища, които са избрали да работят с Център за творческо обучение. Това са училищата, които всъщност ще могат да вдъхновяват децата да учат играейки. Знаеш, че има 8-9 вида интелигентност за това как възприемаме света. Ти може би повече виждаш музиката, аз може би повече визуалното, друг текста, трети иска да прави нещо. В ученето чрез игра има място за всеки. В един отбор от едни деца в детската градина или в училище, всеки може да влезе в своите роли и да намери мястото си още от малък. Защото много често в училище ние не учим децата на онези умения, които ще очакваме от тях в обществото. Учене чрез игра, можем ли да си го представим за по-големите ученици? Какво означава? Защото в детската градина... Това е една програма, която започва от детската градина и сега през април ще имаме фестивал на Лего на роботиката в Бургас, съжалявам. Който
всъщност събира деца, които са ще има и по-малки, но между 10 и 16 години, които правят конструиране, които правят роботи, които трябва да изпълнят задача. Тази задача е свързана, всяка година има различна тема на тези състезания, които организираме. Тази година е дайв, да се гмурнем дълбокото, научното изследване. Там ще бъдат учените, които ще покажат от тези конструктори истинските модели за изследване на океана, как изглежда. Децата правят и научни проекти, покрай това, че конструират, влизат в обувките на учените, правиха срещи с тях, за да разберат как работят тези хора, какво правят, каква им е целта, а всичко започва с страстта да конструираш и да правиш робот, който за 2 минути и половина трябва да изпълни мисия и ти се състезаваш в реално време с 35 други отбора от цялата страна. И това искаме да става все по-голямо и по-голямо. Това ще влезе ли в училище? То е в училище. Това са училищни отбори. Има и отбори, които не са част от училище. И всъщност тези 800 училища, които ще правят роботика, всяко от тях ще може да участва в това най-голямо STEM състезание по роботика, което правим заедно с община Бургас. Как си го представим в рамките на класната стая? Влиза като свободно избираем предмет, като част от програмата? В момента е като свободно избираем предмет, защото все още самата образователна система не е готова. Има примери по света за това как то може да бъде внедрено. Ти можеш да преподаваш биология с тези конструктори, защото през тях можеш да разкажеш история. Но можеш да преподаваш и психология, защото има други, които можеш да вкараш психологията. В тези конструктори има дете в инвалидна количка, дете с по-тъмен цвят на кожата. Има всичко това, което всъщност го има в живота. И това е най-хубавото. Добре, изкуственият интелект, виждаме ли го и с по-голяма роля и с по-голямо присъствие в другите предмети? Той без да иска си влезе в класните стаи. Ние от миналата година в Центъра за творческо обучение говорим на учителите за това как да го използват по умен начин. Утре сме в Габрово с Дни на иновациите и там първата ни лекция на нашия управител доктор Александър Ангелов ще бъде именно за изкуствен интелект в класната стая. Как да го правим по умен начин? Как учителите могат да си администрират по-лесно работата, защото те са много административно натоварени, за да си освободят творческо време. Тоест, AI ми е съдружник, той ми помага, не ми пречи. И всъщност, когато учителите пък познават AI, няма да има проблем, когато децата са дали нещо написано с ChatGPT, защото те ще могат и да го разпознаят и дори могат да го вкарат, да дадат реална задача на децата. Използвайте ChatGPT, за да направите ресърч, но после вложете своите идеи. Не спирайте да бъдете креативни. Много вълнуващо време предстои. Наистина ние много можем да научим и много можем да вземем от тези технологии. Само това не. Със сигурност много повече неща ще представите в дните на иновациите в образованието. Миналата година започнахме за първи път и стигнахме до 14 града. Правихме едни мащабни събития, в които разказвахме важни теми. Учене чрез игра, отново изкуствен интелект, сега просто е през работилници. Тоест, темите са близки. Има и умения за презентиране, това е моята тема. Има и учене чрез игра с роботика. Има изкуствен интелект, има не е реклама, защото е абсолютно безплатно за образованието, Canva for Education, т.е. възможност училищата в абсолютно безплатна платформа да създават много интерактивни презентации, децата да влизат да работят в екипи и да си разделят работата и всичко това го правим през реалното преживяване на учителите. Т.е. насочихме се към групи от по 30 човека, които реално ще работят и ще се докосват за първи път до някакви инструменти, ще създадат продукт и самите те ще влязат в обувките на децата, за да преценят работи ли това за мен или не работи. Искам да се върна в първи клас, като те слушам. И заради това ние отиваме в 10 града и сме много щастливи, че регионалните управления по образованието на всички тези места ни приемат с отворени врати. Общините ни приемат с отворени врати и казват, дайте да го правим. Учителите затваряме групи, не може да поемем всички. Те пък искат да се учат, което е много добра новина. Страхотно е. Добре, успех. Пожелавам.